Това е Гери. Тя има семейство, приятели, къща, работа, кола, смартфон, хоби и милион желания. За нови приятели, нова работа, нова къща, нова кола, нов смартфон и още и още. А това е Боян. Той също има семейство, приятели, къща, работа, кола, смартфон, хоби, но само едно голямо желание – да бъде здрав. В живота няма логични отговори защо, кога и как. Няма гаранция, че Гери ще сбъдне своите милион желания. Но Боян има реален шанс да сбъдне своето голямо, защото обича живота. Застраховка "Обичам живота" от Евроинс е за всички, които осъзнават рисковете на времето, в което живеем. Тя е за Гери, за Боян и за онези, които ценят стойността на живота. Застраховка "Обичам живота" е разработена във вариант за мъже и жени. Предлага 3 нива на покритие при първичен злокачествен тумор или карцинома инсуит на гърди, матка, маточна шийка, злокачествен тумор на яйчници, фалопиеви тръби, вагина, вулва, доброкачествен тумор на щитовидна шлеза и яйчник, меланома стадии 1А за нея и първичен злокачествен тумор на простата, тестиси, пенис, бронхиоли, бял дроб, доброкачествен тумор в мозъка, рак на щитовидна шлеза, преинвазивни ядра на ракови клетки за него. Програмата предлага покритие и за всички други видове злокачествени тумори от C00 до C97 съгласно МКБ-10. Как работи програмата? Непосредствено след диагностициране на заболяването, застрахованият получава 40% от избраната застрахователна сума. Още 20% ще бъдат изплатени, ако се налага оперативна интервенция. Допълнително се изплащат по 5% от избраната застрахователна сума за до 5 преминати курса на химио и 5 преминати курса на лъчетерапия. По време на лечението се изплащат по избор на застрахования по 5% за 3 последователни месеца за възвръщане на силите. В случай на рецидив на болестта в рамките на 5 години се изплащат 10%. При оздравяване се изплащат 10%. Ако се налагат палиативни грижи, обезщетението е разликата между изплатените до момента суми и 100%. При смърт вследствие на онкологично или друго заболяване се изплащат 5%. Всички плащания не са обвързани с направени разходи на лечение и не зависят от тях. Чрез застраховка "Обичам живота" имате възможността да потърсите и получите второ лекарско мнение за над 200 различни заболявания. При диагностицирано заболяване пациентът или лекарят се свързват с Медигайд на 00800 120 1131, за да поискат второ лекарско мнение. Медигайд определя водещите медицински центрове, от които да получите второ мнение, и дава информация за тях на пациента. Пациентът и лекарят избират с кой медицински център желаят да се свържат. Медигайд събира съответната медицинска документация на пациента, която се изпраща до избрания медицински център. В срок от 10 дни пациентът и лекарят получават доклад относно диагнозата и предписаното лечение от водещ световен медицински център. В началото е доверието, а накрая милион сбъднати желания. Застраховка "Обичам живота" от Евроинс сбъдва важните желания.